Чакат наберем обороти го прави. Тук след корекция журито реши първи да стартират малките класове до 1600 кубически сантиметра. Така че ще помоля всички участници, всички, които имат своите номера от първи номер да заемат вече своите позиции на стартовата линия. Още веднъж да кажем, първи ще стартират състезателите до 1600 см. И казвам така, Фонтомен първи ще стартира официално вече в днешното състезание Time Attack Десислав Владимиров Дамянов. Още веднъж да поканя участниците, състезателите до 1600 кубически сантиметра да заемат своите места. Много грапа по асфалта, да беше друг, двама е пара. Оха, изтървая. Назад също може да се финишира. Ако ти е по-лесно, може и назад да караш.